Здравейте! Днес се намираме в един от най-предпочитаните квартали на Благоевград, а именно квартал Еленово. В момента се намираме във вътрешния двор на новопостроена кооперация пред Акт 16. Хайде с мен да ви покажа останалите апартаменти в сградата. Сега ще ви покажа един просторен тристаен апартамент. Вашият нов дом е с площ от 120 квадратни метра и се намира на 4-ти последен етаж. Разполагаме с прекрасна просторна всекидневна, като тук е обособено място за кухненския бокс. Входното антре с обособено място за мокро помещение. Баня с тоалетна. Родителската спалня. Елате да ви покажа и детската стая. Същият апартамент е наличен и на първи и на трети етаж. Ако предлаганият апартамент ви е харесал и представлява интерес за вас, не се колебайте да се свържете с наш брокер, за да резервирате час за оглед в удобно за вас време. Новият ви дом е точно тук.